Здравейте, бандюги! Ние сме Вал и Марти. И днес празнуваме 110 години от българската бойна авиация. Ще присъстваме на авиошоу. В авиобаза граф Игнатиево. Останете с нас и се забавлявайте на авиошоуто. Какво е? За да изфърлите, дръпнете пръста на нещо и изфърлете. Това са някакви волтове или нещо? Какво е това? Да, това са някакви контакти. Нали? Да. Това не е предвържи,
забранено да има излез и утре за децата ви. Thank you.
Пилоте. Това не е за ниски хора. Казвам ви. Не, не, Руля, Руля по страната си. Е, това е Руля. Това е много лошо. Защото не се движи. И ме гледай са, там може да е секрета. Ами има карта. Тук е много готино. Ме ми харесва. Слагам кафенцето, тук си слагам телефона. Това е автоматик. Виж сега, всичко си обърваме и тръгвам. Това е всичко от нас за днес. Гледайте ни, споделяйте ни в медиите, задължително се абонирайте за канала ни и да се надяваме, че сме ви харесали. До скоро! Чао, чао!